Продължавате извънредната епидемична обстановка до 30 ноември. Расте броят на COVID случаите сред учители и ученици в страната. КНСБ се обявиха срещу еднаквото за всички увеличения на пенсии и искат актуализацията да зависи от размера на осигурителните вноски. Зоран Заев се надява първата му визита като премиер на новия кабинет да бъде в България. Ще се търси решение на спора, чий е Гоце Делчев. Гоце Делчев е македонски революционер, но исто така е факт дека Бугарија и бугарите го сметат исто така за бугарски революционер. Здравейте! Вие сте с новините в 18. Правителството удължи извънредната епидемична обстановка до 30 ноември. Очаквано и днес расте броят на заразените с коронавирус учители и ученици в страната. Въпреки притесненията обаче, училищните столове заработиха. Продължава напрежението заради задължителните маски в училище. Родители протестираха срещу носенето им, а школските директори отказаха да търпят персонални санкции за неносене на предпазни средства. Следват подробностите. Благоевград и Варна са градовете, които днес приковаха вниманието ни с нови случаи на COVID-19 и карантинирани класове. Поглед първо към Благоевград. Там сред заразените има и учители, и ученици. Под карантина са вече 10 паралелки от няколко училища. Дистанционно се обучават и по един клас в Разлог и в Кресна. Сега от Благоевград включваме колегата Ирина Николова. Здравей, Ирина! Как да определим картината на заразата към момента в Благоевград? Здравейте, не бих казала, че е тревожна към момента, защото няма паника нито сред преподавателите, нито сред учениците и родителите, но обстановката е изключително динамична. През днешния ден се потвърди информацията за установени случаи на COVID-19 в три училища в Благоевград. 8 паралелки от гимназията по строителство, геодезия и архитектура тук в Благоевград са карантинирани заради контакта им с двама заразени преподаватели. В училището вече са тествани всички учители, като резултатите им се очаква да станат ясни до няколко дни. Учениците от тези паралелки ще се обучават дистанционно. Днес е извършена пълна дезинфекция на училището. Както и ти каза, има паралелка, която е на дистанционна форма на обучение и в Кресна, и в Разлог. В математическата гимназия в Благоевград също една паралелка 12-ти клас ще се обучават електронно заради ученичка, която е дала положителна проба. По-рано през деня стана ясно и че класен ръководител на трети клас от трето училище тук в Благоевград също е с положителна на проба. Подробностите вижте в репортажа. Третокласниците от паралелката на заразената учителка в трето училище в Благоевград днес не бяха в класните стаи. Те ще се обучават дистанционно през следващите две седмици. Класната им ръководителка не се е чувствала добре и не е идвала на работа от миналата седмица. Тя е с симптоми, липса на обоняние, кашлица и така нататък. За сега от децата никой не е проявил симптоми. Разбрали, че в училището има коронавирус, притеснени родители днес обмисляха да тестват децата си, въпреки че не са от класа на заразената учителка. Аз съм трудостроена и ме е много страх от тия неща, а детето хване ли го вкъщи, веднага се допринася. Според мен би трябвало държавата да поеме тия тестове, защото тя поема осигуровки, поема всичко за учениците, така че би трябвало и тестовете да поеме. РЗИ поема тестовете за коронавирус на учители и ученици в зависимост от продължителността на контакта с заразения след епидемиологично проучване. От Здравната инспекция в Благоевград следят строго за спазване на противоепидемичните мерки във всички училища в областта. Контролът се прави навсякъде, но, както казах, хората са тези, които трябва да спазват и да се самоконтролират сами. Тогава резултатите ще бъдат по-добри. Предстои всички, които са имали близък контакт с заразените учители и ученици от учебните заведения, да се изследват за COVID-19. Преди началото на учебните занятия утре тук в трето основно училище ще бъде извършена пълна дезинфекция на учебното заведение. А най-притеснени са родителите на учениците между първи и четвърти клас, които казват, че ако децата им останат вкъщи, за да се обучават, ще трябва и те да временно да преустановят работата си, за да могат да се грижат за тях.
Ирина Николова, за COVID ситуацията в Благоевград. Притесненията в Благоевград и региона ги изпитват и в Варна. Шестима преподаватели от различни училища във Варна са с положителни проби за COVID-19. Класовете под карантина са общо 14, като децата се обучават дистанционно. В основно училище Стоян Михайловски всички ученици от 1 до 4 клас, общо 9 паралелки, учат в електронна среда заради двама заразени с коронавируса преподаватели. Единият от тях, учител по английски език, е преподавал на всички деца от началния етап на обучение. Отделни класове под карантина има и в други 4 училища във Варна. След 15 септември във Варненска област няма установени случаи на заразени с коронавирус учители или ученици. От днес започнаха работа ученическите столове. Храненето в тях ще се извършва по определен график, за да няма смесване на класове. В столовете ще се спазват и строги мерки за дезинфекция. Колегите Десислава Петкова и Иван Янев показват един добър пример от Стара Загора. В 11-то основно училище в Стара Загора храненето в стола ще бъде на 4 смени през 30 минути. За обяд там ще влизат само по 2 класа, които са разделени в 2 редици и на маса ще сядат по 2 деца, казаха от училищното ръководство. Което означава, че няма да има допир между различните класове и по този начин ще има абсолютно безопасно хранене. Между отделните смени в стола всичко ще се дезинфекцира със специален препарат. Задължително си мият ръцете преди идване на стола. Всяко дете получава храната си в индивидуална опаковка с еднократни прибори за хранене. Взели сме абсолютно всички безопасни начини, като например хляба заедно с виличката, лъжичката е увита в найлоново пликче, за да няма допир никой до тях. Същевременно в кутийки е тристепенно ядене, което е, и виждате, че е качествено и хубаво. И павилионът в училището работи при спазване на изискванията за дистанция и безопасност. Директорът на учебното заведение е осигурил на всяко междучасие дежурен учител да следи за пропускателния режим, за да няма струпване на прекалено много ученици. Преди малко стана ясно, че директорите на училища няма да бъдат глобявани, ако ученик е без маска извън класната стая. Новината идва след среща в Министерството на образованието. На тази среща беше и Майя Димитрова. Майя, здравей, към теб и подробностите. Здравейте! 2 часа продължи срещата с участието на директори на училища и регионалната здравна инспекция. Резултатът от нея като че ли удовлетворява всички. Глоби ще има за директорите в лично отношение, но само за системни нарушения. Тоест, наистина да не се прилагат противоепидемични мерки в училищна среда. Като недоразумение определиха ситуацията и от двете страни. Да припомним, че в края на миналата седмица инспектор на регионалната здравна инспекция обяви в медиите, че директори ще бъдат глобявани като физически лица, ако ученик не носи маска в училище извън класната стая, и това създаде напрежение. Днес наистина имаше и протести на родители, пък които са против задължителното носене на маски, но да видим какво казаха участниците в срещата. Допълнителни са насоките във връзката с COVID-19. Тук получихме уверението от страната на директорите, че мерките и насоките, които са изработени заедно между Министерството на здравеопазването и Министерството на образованието, са правилни, изпълними са. Убедени сме всички, че няма директор, няма учител, който да не повтаря постоянно, че трябва да се носят маски. На ден това се случва във всяко училище минимум по 10-15 пъти. Това съвсем естествено е, че ще продължи, но за санкции на този етап не може да се говори. На срещата стана ясно, че 10% от учителите в столицата ще бъдат тествани от регионалните здравни инспекции за COVID-19, но подробностите как ще се случва, кой подлежи, как ще бъдат избирани, те първо ще се уточняват. Майя Димитрова, благодаря. А на фона на цялата картина, която представихме досега, ето и данните за разпространението на коронавируса у нас. 109 нови случаи при направени 3049 теста. Това означава, че 3,6% от изследваните са с COVID-19.
Строителството на газопровода Балкански поток е на финален етап. Премиерът Борисов провери от хеликоптер напредъка по трасето. Той беше придружен от саудитска делегация. 480-километровата тръба трябва да бъде построена, а газ трябва да започне да тече поне от 1 януари 2021. Един километър тръби от трасето на Балкански поток остава да бъдат заварени, обясни премиера на саудитската делегация. Работят 3000 души от 16 държави, като се строи в срок въпреки пандемията. Виждате какво огромно съоръжение. Където ще може да пренасяме и азерски, и американски, и руски, и втечнен, откъдето и да докарат на терминалите в Александропол. С 20% станахме собственици. С новия газопровод България на практика се превръща в регионален стратегически газоразпределителен център. Ето е. Сега сме горе-долу по средата на България. Проверката продължи по суша с джипа. Е, тук да ги посети президента Радев, да види провалената държава какво прави. Тук се пускат едни интелигентни бутала, които се произвеждат от най-големите холандски компании. И с тези бутала първо се изчиства газопровода. И поне няма какво да измислят, друго да излъжат. Накрая казаха, че Аркад не е на Саудитска Арабия, е на руска компания. Мога да ви уверя, господин премиер, че аз съм собственик на компанията и тя е изцяло саудитска. Саудитска Арабия подкрепя проекта и собствената си компания, която го строи. Принц Мохамед бин Салман следи отблизо този много впечатляващ проект и оказва голям натиск на министъра на енергетиката и на мен да подкрепяме компанията в работата и по него. Проектът Балкански поток трябва да е готов в идеалния случай, най-късно до 1 януари 2021 година. Капацитета на газопровода е до 20 милиарда кубически метра газ годишно. Ще има увеличение на заплатите на университетските преподаватели. Правителството ще осигури 50 милиона лева с новия бюджет за 2021. Това стана ясно след среща на премиера, заместникът му Томислав Дончев и министърът на образованието Красимир Вълчев. Според ректора на Софийския университет, професор Анастас Герджиков, от поне 30 години това е най-голямото увеличение на заплатите в висшето образование. Спешна среща с правителството и бизнесът за пенсиите поиска КНСБ. Президентът на синдиката Пламен Димитров призова политиците да не пипат пенсионната система. Повод за коментара са вариантите за преизчисляване на пенсиите, които бяха представени от социалния министър миналата седмица. В пенсионно-осигурителната система принципа принос права не трябва да бъде нарушаван. Независимо дали е предмет на коалиционно споразумение на някого или някой вчера е решил, че трябва непременно да преизчислява пенсиите. Хората трябва да бъдат убедени, че като се осигуряват, върху каквото се осигуряват, това ще получават. Когато не са убедени, политиците правят постоянни подобни знаци и казват, върху каквото се осигуряваш няма значение. Това е развръщаващо и за нас неправилно действие. Трима полицаи са пострадали по време на снощните сблъсъци на площад Народно събрание. От МВР съобщават, че съгласуване на протеста според закона е имало само за района на площад Независимост и БНБ. Демонстрантите пък заявиха, че полицията е действала незаконно, тъй като кордон униформени е блокирал улицата между БАН и старата сграда на парламента, водеща към храма Александър Невски. Подробностите от нашите репортери на протеста снощи. Напрежението възникна снощи около 22 часа, след като демонстрантите, водени от неформалните организатори на протеста, се опитаха да пробият кордона, преграждащ улица 15 ноември, между БАН и старата сграда на парламента. Как си лягате вечер? Ние сме ви данъкоплатци! Ние ви плащаме заплатите! Господата просто застанаха на пътя и ми блокират пътя към църквата. Аз искам да се помоля. От МВР заявиха, че неголеми групи провокатори с профил и поведение на лица, свързани с ултраси на футболни клубове, замерили полицаите с камъни, пиратки и бутилки пълни с течност. Служител на реда е ранен в главата от хвърлен камък, други двама са получили по-леки наранявания.
От втори и трети ред провокатори се опитали да изтласкат напред други протестиращи граждани и така да предизвикат сблъсъци с униформените. МВР работи по установяване на самоличността им. Малко след 23 часа плътен кордон униформени обгради площад Народно събрание, при което протестиращите започнаха да се разотиват. Новият отоплителен сезон започва на 1 октомври, а още не е стихнало недоволството на столичани от изравнителните сметки за парното от предходния период. От Асоциацията на топлофикационните дружества казват, че проблемът с фактурите за миналата година е само за София. Твърдят, че няма надписване. Потребителски организации поискаха либерализация на пазара. Още от Николай Минков. Общо 1410 са жалбите на столичани срещу изравнителните сметки. Около 1000 са жалбите срещу изравнителните сметки, подадени в Топлофикация София. Други 110 са депозирани в КЕВР и около 300 при омбудсмана. Това прави около процент от всички сметки, за които домакинствата се съмняват, че не са изчислени правилно, след като вместо да им върнат пари заради поевтиняването на газа с 40% и 17% на парното, те трябва да дават. Защото хората всеки път, вглеждайки се в сметките си, нищо не могат да разберат. Ясно е, че съседите крадат от нас. Обаче в същото време охраната на нашия интерес е предоставена на трето незаинтересовано лице. В случая това е министъра на енергетиката. Другия фактор е топлинните счетоводители, които вместо да се конкурират на свободен пазар, те са на практика служители, подизпълнители на топлофикация. Съответно, това не ги прави особено заинтересовани да ни покажат сметката така, че да я разберем и да я приемем. От активни потребители предложиха топлофикационната услуга да се либерализира и да се предоставя на клиентите от търговци, а не от тецовете, за да няма съмнение в сметките. От Асоциацията на топлофикациите твърдят, че фактурите са верни. Връщането на пари за преден период и изравнителната сметка на практика не са директно свързани една с друга. Те просто трябва да излезат в един същи момент. Така че в крайна сметка какъв е баланса на определения абонат? Той, ако изравнителната му сметка по презумпция е висока, т.е. плащава по-малко отколкото е потребявал, тогава може да се получи, че наистина има да дава пари, тъй като заради цените с задна дата има да взима по-малко. От столичната топлофикация напомнят, че все още имаме време да възразим срещу изравнителните сметки. Удължихме срока за жалбите до 30 септември, така че всеки един наш потребител, който се съмнява в коректността на своята сметка или на изчисленията, би могъл да се обърне към нас. Гарантирали сме, че всяка една жалба, всеки един сигнал ще бъде разгледан и съответно ще получи отговор. Всички столичани, които пък са надвнесли пари през годината, ще могат да получат обратно разликата в кеш на касите в клиентските центрове на дружеството. И към другите теми от деня. Зоран Заев очаква първото му посещение като премиер на новия кабинет на Северна Македония да бъде в България на 10 и 11 ноември. Тогава София е домакин на среща на върха от Берлинския процес за сътрудничество с Западните Балкани. Зоран Заев очаква да разговаря с българския си колега Борисов, включително по темата Гоце Делчев. Заев изтъкна, че историческите личности трябва да са основа за изграждане на по-голямо приятелство и сътрудничество между двете държави и двата народа. Не е добре, както за европейското бъдеще на Балканите, така и за цяла Югоизточна Европа, историческите моменти да се замитат под килима, посочи Заев. Гоце Делчев е македонски революционер, но исто така е факт дека Бугария и бугарите го сметат исто така за бугарски революционер. Факт е дека имаме наш град, се вика Делчево по Гоце Делчев, има в Бугарија Гоце Делчев град, имаме споменици насекаде по Северна Македонија и по Бугарија. Заедно се поклонивме со премиерот Борисов во Благоевград на споменикот на Гоце Делчев, но и заедно се поклонивме на гробот на Гоце Делчев овде во Скопје и реалноста и фактите се тие. В същото време вицепремиерът ни Красимир Каракачанов коментира за скопска медия, че България ще блокира първата конференция Северна Македония Европейски съюз, ако двустранната историческа комисия не възобнови работа и не постигне съгласие. Лидерът на ВМРО припомня, че комисията е спряла работа преди 10 месеца. Европейската комисия представи дългоочакваните си нови правила за миграцията и убежището, с които се надява да намери трайно решение на проблемите с идващите в Европа мигранти. Целта е държавите членки солидарно да споделят отговорността за мигрантите в Европейския съюз, но приносът на всяка страна ще се определя
по-гъвкаво, Европейската комисия е готова да подкрепи България и с финансиране, и с експертиза, ако е необходимо. Това заяви в специално за БНТ еврокомисарят по вътрешните работи Илва Йохансон. Деси Апостолова е в Брюксел. Здравей, Деси. Отпада ли Дъблинското споразумение, според което мигрантите се връщат в първата страна, в която са регистрирани, нещо, което много касае България? Здравей, Поли. Да, отпада Дъблинското изискване. Отпада също така или по-скоро няма да се прилага и квотното разпределение на мигранти сред държавите членки. Знаеш, това беше въпрос, който предизвикваше най-голямото разединение сред държавите в Европейския съюз. Вместо това, както казаха днес от Еврокомисията, те представят един интелигентен и гъвкав план. Какво точно ще включва той? Всички хора, които искат да влязат в Европейския съюз, всички кандидати за убежище ще бъдат проверявани, ще бъде извършван скрининг още на външните граници и много по-бързо, по много по-бързи процедури ще бъде определено дали те имат право да останат в Европейския съюз или не. Тези, които имат право да останат, ще бъдат пренасочвани към държави от Европейския съюз, но държавите не са длъжни да ги приемат. Въпреки тези държави, които не искат да приемат бежанци, ще могат по друг начин да показват своята солидарност, като например спонсорират връщането на онези, които нямат право да остават в Европейския съюз. Чуйте какво каза председателят на Еврокомисията Урсула фон дер Лайен. Предложението на комисията се основава на различните географски особености, възможности и избори на страните членки, но също взема предвид това, че натискът по границите е различен. Резултатът е нов баланс между отговорност и солидарност. Въпросът не е дали страните членки трябва да проявят солидарност и да дадат своя принос, а как да го направят. Отговорността на държавите, които са външни граници на Европейския съюз, остава голяма в този смисъл и ролята на България също ще бъде голяма. Вътрешният комисарът по вътрешните работи Илва Йохансон потвърди това и пред БНТ. Чуйте какво каза тя. Тази седмица имах възможност да обсъдя новите правила за миграцията с вътрешния ви министър Христо Терзийски. Външните граници са много важни, защото ние предлагаме нова процедура за скрининг именно по външните граници. В България вече действат гранични процедури и те ще са част от новото предложение. Европейската комисия е готова да подкрепи България и с финансиране, и с експертиза, ако е необходимо. Но първо предстои решение в съвета за бюджета. Вероятно ще има съкращения за миграцията. Бюджетът не е финализиран и нека видим какво ще стане. Както чухте, последната дума, разбира се, ще бъде на държавите членки и на Европейския парламент. Предложението на Европейската комисия те първа ще се обсъжда в другите две институции. Деси Апостолова от Брюксел. Двама руски дипломати са уличени в шпионаж, съобщиха от прокуратурата. Дипломатическите служители са извършвали шпионски действия у нас от 2016 година. Целта им е била да се здобият с информация за плановете за модернизация на българската армия и поддръжката на техническата й годност. Събраните данни е трябвало да бъдат предавани на руското военно разузнаване в Москва. Събираната от руските дипломати информация била държавна и служебна тайна, уточняват от прокуратурата. От българското външно министерство съобщиха, че двамата руски дипломати са обявени за персона нон грата. Руското посолство е уведомено с нота. Двамата дипломати имат 72 часа да напуснат страната. В началото на годината други двама дипломатически служители на Русия бяха обявени за персона нон грата заради шпионаж. Елена, тук слагаме точка на тази емисия, защото започва предаването още от деня с Надя Обретенова. Така се разделяме. Довиждане!